Да бе, какво го бавиш? Ти видео ли? Видео как? Бръщолеве много глупости. Нищо да приказвай, то е интересно. Може и мене да снимате. Бре, сега не можеш като сам да си го кепнеш. Да си го кепнеш. Да дърпа малко язда. Не, тате остави. Айде остай го той да си направи кефа. Малко да видя колко е голям бе. Много си летил. А те са ги везат, да. Кой ке? Те с вашите учители големи глупаци. Аз пък тук ще седя на едно дърво и направо на дясната улица напред, тук по средата. По средата. Ти на късто Аз кой ти казах, бе? И като ти фърнат на мамината сега, пусни тук пред тебе, бе. Ти някой път тук са на... Да. Вече в другия край на езеро. Не, бе, тук е някъде. Що те, где да знаем риба? Преско го вади още, бе. То тук преди 2 минути удари още го вади. Знаеш какво направи? Нещо паша. Ме стара удари ти и други не става. Тук плитко, бе. Сега ще е 5 кило. Не бе, бе. Тази въдичка кекава. Как кекава е? Тя е 3,5 ливри. 3,5 ли? Да. Значи... Едно крава за влизам ще Че, усеща. има 5-6 кг. Килограма лука. Може и повече. Те 2-3 килограма риби въобще не се дърпат с ръце. На клипа не мога да разбереш, че риба вадиш или просто си вадиш обади. Прямо поведение са ти рибите. Ага. Сега ще го измъкна тук с заден суплес на тревата. Да, те... Той плитък, то се зори, те много не се съпротивляват. Ама, хората като ги фащат, ти им са наранени и сега, ако се е фанал лекичко, сега го дръпни по-силно и няма риба. Абе, аз за първи път ли фащам риба? Кой ме обясняваш на мен? Имало Той за време. видеото, за протокола. Чули, слушаш ли едно време? Нали, рибите по друг начин са важдат. Ходихме на палици и хората от 10 чара наваляха един, защото ги изтърваха. Ама, що варят като тебе? Божени му И като обясняваше. не разбират. И после почнаха и те да варят черен. Само той варяше рано. Ей така са вади риба, бавничко, за къде бързо, за никъде. Абе, аз съм варил по 40 минути, Свето е варил по 1 час. Ама ти говоря, знаеш какво прави? Е като ця сутринта. Заминава. Бяга. Си го кефваш ли? Няма вече. Стай го той да се научи, бе, си кепвал. Стай го да се мъчи. Дай потуши. Вчера 1 час, не мога го кефа. Тихо сега, не се говори. Чай да видим. Айде, че трябва да си ходим. Той го докара така сега. Айде да видим гърба колко голям. Вчера и те удари по същия начин, века е половина. Ти може да я получи. Или през... Абе, дръпна се. Хем надалече, щом беше и тъй. Го усетих аз как да видя колко е голям. Малко е, щом ти да прави. Де? Някой амур няма ли да е? Не, щом ти да прави. Толкова с лесно идва. Що амур едва лесно? Добре, бе. Малък. Как ще е малък, бе? 6-7 кила не е без проблем. Даже и 4. Браво. Като малък Айде залепи го. Браво. 5-6 казах аз. Можах хубаво да го снимам. Да, щупи и кепа се. Майстор Пресио. Ай, сектир, бе, бре. И голям този пресион, бе.
С кеп от 100 лева, гледай как се дърпа. И бах му майката. 100 лева с глупост. Представяш си? Сериозно? Да. Нали му го взех за рождение. Гледай, сега не мога го извадя. Тя ще изтариш рибата, бе. Индианец, не с копието. Ти полумесеца, дето и там, зато е направен за издърпване. Фани дръжката и дърпай напред. Ай си. Гледай, виж какъв нископосан. Не. Ай си, професионална работа, бе. Бре. Люката има ли вода? И тук сега кантаркът някак ще развиш колко килограма. Сега всичко има. Имате ли? Може да не е 6 кила. Ао, пресявам насик, бе. Бре, големи. Още като се дръпна на цвение на далече, като беше като се дръпна от всички, поне 5-6 километра. Ай, ето и. Не, снежното човек. Чакай, Люк, да изваждам. А какво правиш, бе? Не знам, той ще умре рано враче. Голям е. Чакал мене да се наспа. Колко е? Сектир, бе. Колко? 10? Да, бе. 9,7-800 показва. Ти колко ти же, не знам. Около 900 грама. Айде, няма и 900 даже. Яла тук съм. Браво. Я? Голям. Я? Ша? Къдем ли Борислав? Давай, развивай ме го тук. Да си прави една снимка и да си ходя. Ай, бързо. Ой, тук ли имаше рано? Тук почнаха с люките ли да ги хващат вече, да ги гребат ли тук, какво почна? Не, само кефал да иска. Ох, че си луд, бе. Голям кефал, човек. Водата къде убим на реката е таки с моя. Бошко, водата къде остана? Иска на топче, гледай кило е. Бошко, водата къде остана? Еми аз си сложих вътре храна и ходих да храня да взема. Фанах Ти взема ли се косата? Боже, не снимай ма бързо. Снимам тъй, изчакай да си убие рибата. Хайде, отивай, пускай. Чакам цял ден, трябва да тръгвам да изкарвам пари, че искате пак да ходите на язовир. Значи е отдолу, защото слънцето и там. Ай бах ти, бе. Нема да минем много. Телефона. Аз искам със твой телефон да се Добре. Чай да дай джуп. Ай, жена отдолу. Така. М97. С майстора. Браво! О, сюктир! Без да теглим, Чакай, батко, че си много... Да, те ще го изтървеш, твоите умни решения. Риба, не помниш и обяснях тук за перката с пръст. Махни, защото да не свърчиш. Го изтървеш сега, тук ще... Как ще го изтърваш? Внимавам. Чакай, той още не се е изморил копията. Перка да съм го фанал за другата перка. Газа му ще бъркай само бръкна. под хрилете, защото не се бърка. Стая ма Не го сгъвай. Да си ходя. Не го сгъвай. Махни. Той се сгъва сам. Ай. Добре. Преско е лата снимам със стои. Айде. Айде. Айде бе, Преско, дай да те снимам. Ай, полей го и... Бързо штрак, бе, батко. Какво бе? Само да не е станала снимка, ще ме снимаш пак. Айде бе. Айде. Те кодните Ами, храни. бе, Аз съм тук. А? Срещу слънцето. Нещо срещу слънцето. Пача. Дай първо да видим от тук. Вари от татъка да спра клипа. Айде, няма да прави цял ден клип. 9 минути клип. Айде. Да бе, защото няма вода. Станахме един бол карта. Не е втората ми.
9 кила и нещо, да. Ми каза, че не е. Малко още малко го спре. Видяхте ли как се прави? Браво. Я погледна сам. Идвам, хапвам, пивам, Погледни. наспивам се. Да, снима ли снимка?